В Карнобат вече важат нови правила за продажбата на дървесина на преференциални цени. Те бяха приети на последното заседание на Общинския съвет на 26 януари. Причината са прекомерно нарасналите заявления и съмнения за злоупотреби от граждани, както и общата икономическа криза. Ако сме купували миналата година пилети за 400-420 лева, цената в един момент стигна до 1000 лева. Цената на тока за нас е 250 лева, защото другата част се дотира от държавата, но на свободния пазар той има средна цена 350-400 лева. Газа, Карнобат е на компресиран газ, е два пъти и половина по-висока цената. В момента е около 400, ние плащахме около 130-140. Дървата за огрев на свободния пазар са 300 лева тона, около 150 лева кубика. И в този смисъл те се оказаха най-евтиното гориво. Проблемът е, че според лесоустройствения план в общината могат да се секат до 8000 кубика дърва, а на списъците са се записали желаещи да закупят 12 000 кубика. Общинската гора за мен към настоящия момент не би трябвало да бъде и не източник само на доходи. В такъв момент, когато хората бедстват, когато стоят на студено, общината е за това да се погрижи за тези, които са най-слабите. С приоритет ще се ползват детските градини, училищата, болницата, социалните звена, пенсионерите и социално слабите. Тези, които имат по-високи доходи, може да си купят дърва на свободния пазар. Също така от списъците ще бъдат извадени тези, за които има доказателства, че са препродавали дървесината на частни фирми, заведения или трети лица.